Здравейте, приятели! Включвам се на следващия ден от теста на Стар Варга. Днеска се свързах с управителя на Motomall, които са основните представители и вносители на Стар Варг, и си уредих тест драйв на ендуро версията за утре, събота. Ще си го взема, сега пътувам, закачил съм ремаркето. Отивам да го взема с мен вкъщи и утре сутринта имаме оговорка с момчетата на Бухово и ще си го карам цял ден на тест драйв, да видим как ще се държи на наш терен, колко ще издържи батерията и така нататък. Айде, ще има включвания после. Ето ме пред Мотомола на Симеоновско и околовръстното. Старка вече е натоварен на ремаркето, същия цвят като джипа, и прибираме се към вкъщи. Включвам се от гаража. Старка вече е при мене. Сложил съм го на стойката. Сега, понеже искам теста да е максимално обективен, батерията е на 100%, готова за утре, а пък гумата, понеже е изхабена, от Motomall Иван беше така щедър и добър да даде една чисто нова гума, която сега аз имам задачата да я монтирам на капота на Старка. Включвам се отново, около половин час по-късно. Старчето вече е с нова гума, смазана верига. Каквото има за проверяване е проверено. И готов за утре. Добро утро! Включвам се от тангентата, пътувам за Бухово. Слънчево време, готино, дават го днеска 15-20 градуса. Другите момчета също пътуват. И след малко среща на пистата. И тук правя едно бързо включване от Ботевградско, да ви покажа как подминавам шела. Така като гледам, май всички са на Копринка. Но нищо, това е по-добре. Повече пътеки за нас. Къде има стойка? Айде се преобличаме. Миналия път направиха много по-каране с него, с едно негово приятелче. Да има оранчето. Давай! Жан! Жан! Гледай са! Задна! Нема да бутам! Нема да бутам, ти лута си, бием си задна. Не, със сигурност. Мотора има екстри, въпрос е как се държи на... Сега ще го видим, бе. Ти ще го пробваш ли пак? Да, сега ще попълваме тая тук средната. Още един опит на трета. Сега нашето не се сипа я. Пускаме третото режимче, което е 40 коня.
горе. От първи опит горе. Охо! Давай! Горе от първи опит. Пробвай го, аз ще се върна. Айде. Тук много хубаво изненада, даже го изпуснах и после пак се изстрелява. Докато ако беше на цвайката, трябваше да се връщам. Между другото, на някой изпускане се усеща, че е 120 кг. В смисъл, ако не го спреш с спирачките... Това го сбереш преди да е тръгнал. Моята задна каква е, натласък си. Да. Аре бе, няма ви чакам бе. Спонсори на нашето видео са Motomall. В частност Иван, който е голям пичага, който ми предложи старчето, най-новата ендуро версия, с по-голямата батерия, 18 капла, каяба, отпред и отзад, за тест драйв. Ако някой има интерес, да се свърже с мене за контакт. Няма полусредители, няма чеки, няма нищо. Ти лут ли си, даже не се изморих бе, брат. Даваме на заето. Да. Няма, почнаваме дига. Тук няма никакво сцепление, брат. Знаеш какво прави? Тук е много робко. Горе като стигнеш при момчетата, там има много повече грип и не е толкова робко. Тук му стои полу назад, там като стигнеш при тях просто го настигнеш на корнилото и според мен е прой на 60 конта. Още малко, батко. Ево къде е. Аз ще го кача, копеле. Ще го кача, копеле.
на коренчетата, не успях. Давай! Давай! Петаците. Ще го пробваме на трети режим. На 65% е вече. Сега примерно ти нямаш проблем с натискането на стените, но аз вече имам, изморен съм. Да. Изморен съм? Еми супер, ето. Вижте, това е също, затова са плюсовете и минусите, не само минусите. Трябва да почна да правя упражнение в офиса си, купя такава скалка. Да, аз имам такава жълта и кафява от Декатлон. Тук място. Качвам се горе и свиркам, да знаеш. Добре. Ето как свириш? С гъс, не знам. Ево. Уоу! Ево машинка. Пати машинката шашава, Владко. Браво! Ай сега на леко дългичка пътека до антената, да ги видим другите. Тук мога да гърна наведнъж, ама трябва да ги изчакам. Върнах на втория. Тук държима диагонала. Уоу! Браво, бе, това ска тема. Много трудно излизам тук. Браво, бе. Уоу, ево, бе.
Ево, бе. Тия сега сигурно ме загубих. Веднъж ще я бия. Ето и на гледка съм ви довел. Бобка, 10 000 лева, некой да го взима, уговорката да ме закараш джип долу. Сега да ме насипа я под къщичката, на който миналия път ми остана домашно. Имах доста неуспешни опити. Сега ще видим днес какво ще направим с батерийката. Какво викаш, изи пизи, а? Не, това даже не искам да слизам. Сега ще ти покажам, бате. Това ли е, брат? Да. А има ли за обиколка долу? Не. О, не, няма слизам. Значи пускайте камерите. Тук баба Мета е слизала и ги стъпките къде са. Бати. Ево, котенце. Браво, мяу, мяу. Айде малко миксерче. Няма ме излагаш сега пред публиката. Тия и като няма да слизам. Как няма да слизаш, бе? Ами се пика. Какво направи ти, бе? Айде. Ще го пуснем още веднъж, аз така да имам за втори път да потвърдим. Айде, Кънчо! Даже според мен два пъти. Един път на по-слаб режим от този, който издена, един път на по-силен. Айде, Кънчо! Вика, той е много лесен, знам го. Аз добре, че съм взел въже, ама е късо. Къде съм кръщнал? Това както обикновено на клипа бат изглежда някаква поляна. 55%, ако ви интересува. Нещо не е страх да го правя. Аз ще го пробвам на равното после. Сега сме под антената. Айде, гледам се. Не успях. Ето тук е пътеката по принцип.
Как сте, момчета? Супер! Охо! О! Давай! Ето ще качим тази, като излиза на пътя. Тук не успях, както си го мислех. Ма ще минем от тук. Разбира се, сега ще точно е тук на дупката, ще ми дойде на кормилото да не мога да мина. Как ще стане? Тук за първи път не кисловахме добре. Издърж. Браво. Браво. Педалски пръчки ми пречат отдолу. Браво! Браво на машинката!
мотора за момента нема празно. Кефиме как върви. Седалката е в гадната пицерия и малко ме дразни, обаче на заровките не е с тая. Това е за мотокрос. Много е плъзгава и само в средата има едни гадни изпъкнени, където се загрип направо ми разцепиха задник. Та пътека е преева на бат. Тук ли беше пътека? Да. Леко, да. Тук си личеше, ама стане я виждам. Тази седалка е ужасна. Аз вчера даже си иска да си вземам такава. Ужасна седалка. Направо ги вземиш, ме боли сега 3 дена. Идеално. Това моторче е направо е лудница. Давай! Бобка! Да ти викам нещо масажист, това онова. Тя ще направим още един рън да видят за публиката. Ето тук ще скочим от камъните. Само да наскочим върху Бобка. Аз ще снимам шивата. Аз седалка е ужасна. Стига толкова. Здравейте! Под къщичката съм. Ще го видите във видеото. Караме точно от 10:00. В момента е 3:00 след обяд. Почти не съм спирал. Моторът е на 17%. Тръгнах на 96%. Направо е ненормален, уникален мотор. Горе-долу отнема между процент и половина на средни пътеки и 2% на яките пътеки. После надолу, като се пуска на 100% регенерация, връща някой път по 1%. Но днеска бих много пътеки, доста сипе, ще видите и във видеото. То е доста кратко, доста нарязано. Доста ще го нарежа, защото караме и по черни пътища, караме и по някакви тъпи спускания. Но главно около 60% от карането ще е изрязано, така че може да си направите и преценка. Чакай аз да ходя да ги видя тия пичове, какво се мъчи тук. Ето сърната. Видяхте ли? Да не казвате после, че няма сърни. Айде, пичове, карате ли ги тия мотори, бе? Ма чакайте горе има задръсане, ако сте просто. За първи път виждам на живо. И аз.
Нали снима камера? Снима, да, мига. Примерно сега имаше една дълга пътека, я пуснаха 3%. Давай, слизайте! Човек 5 часа карам без да спирам. Ти кога ще караш 5 часа без да спираш? Добре, чакайте! А знаеш ли какво е усещането, брат? Всички пътеки от първия път. Уникален е, брат. Ай, чакам ви горе, ще ви снимам. Страшна машинка. Давай! Да го източа да видим какво ще стане. Да, но въпросът е, мене ми се кара тая и после нали тук, ако си тръгнем там, нали сме за към Сипея. Първия си. Да. Добре, ай сега се качваме и отиваме натам, докато го измучаме целия. Качваме, ще се чакаме горе на разклона, чули? Давай, горе спирам и чакам. Ако не ще видим докъде стигам, мога го изкараш аз да... Сега ще видим, давай. Давай! 8%, вече е червено. Вече е 4 часа, караме от 6 часа. Сега отиваме на Орана още да го измуча, да видим какво ще стане. Боби, няма ли да пуска? Толкова се дигна. Трябваше да му удариш една втора и да го изпържиш да излезне. Това е втора, брат, ама не ръце, изпускам се и... Това па се качи сапа на 7%. Не мисля ли да е много приятно? Ето тука. Тука. Сега ще нарича качи на 8. Сега спускам само напредна и много леко закачам задната спирачка. В момента 100% регенерира, аз му направих така всичките режими да са на 100%. Доста хубаво те спира. Много приятно. Чакаме бобката. Като завършък, може би, заключения, никакви вибрации. Какъвто и да е мотора, цвайка 4-тактов, 2.26, 27 на 28. Тук няма никакви вибрации. Готино газарско, като сменяваш режимите ти вибрира под седалката, усещаш на дупето.
Няма радиатори, няма какво да удариш, няма какво да спукаш. 2 години пълна гаранция на всичките елементи, които не се износват. Wireless модули, евентуално телефона, ако се издуе, защото има и такива регистрирани случаи. Батерията, ако му се издуе. Батерия, CPU-то, компютъра. Wireless модула, Wi-Fi модула. Не знам още какво беше. Мисля, че и помпата може би имаше гаранция. Това никой друг не ти го дава. 2 години пълна гаранция. Ванката каза, че има абсолютно всичко налично. Ако чаква, толкова няма и много трябва да се чака. Ще свали от някой нов, но няма да те остави да немаш мотор. Вибрациите ги казваме. Поддръжката е брутална. Ако си смяташ само за 2 години средно, ако караш по 100 часа на година, ти за 200 часа сметни си колко неща ще направиш на другия мотор. Нормалните хора биха сменили поне 2 бутала. Тези, които дават повече газ. Колко филтри ще купиш, ще переш, колко масла ще смениш в скоростите, колко масло ще изгориш двутактово, колко пъти ще удариш гайдата, ще ходиш да дадеш 50 лева, някой ти я изправи, колко пъти ще спукаш. Може би радиатор ще чукнеш изтечението ти фризара и там 2-30 лева. Какво друго има? Всичко друго, което е общо, е ясно. Гуми, мусове, това всичкото си е общо, обаче тия работи, всичкото го забравяш. Няма майсторчета, тук ми тропа, лагер ми дрънка, блокира ми вала. Всичките 24-ки блокираха, ако си спомняте, като ги накупуваха. Питайте Елян, питайте Христо Михов, питайте тия уния, колко пари фърлиха за валове за лагери. Така че всичко това си го мислете. В смисъл, всеки ще каже, сега ще му падне батерията, виж сега на 7%. Така е, обаче сложи ги дори работи на масата. За сега още си е на 7%. Ето тук има една пътека, мисля да я застрелям и нея. Виж каква хубава уния, здраво. Тури я некъде, дай че ти я вържем некъде. Намери си това в уния, сай бензин, ако намери ми налее малко. Дай тук ще застреляме тази, има една пътека, мога да я пробвам и нея. Макар че тя по-много изровена, аз може би, че страдам на нея. И според мен е един от най-големите плюсове. Всички днеска пътеки ги застрелях супер яко. И че си идва с каяба. Всеки като купи 26-та ще каже, ще си го вземем на фирмата, че си вземем ДДС-то и като си го вземеш, после слагаш каябата, слагаш всички гардове и отиваш на 35 бона. Така че не ми се правите на много пестеливи. А тук си идва с каябата, така че помислете това, окачването е брутално. Брутално. Гледай какво прави, ще ме изхвърли, пати му порада. Е тази пътека, ама те са изровили вече. Ще дигнем една трета. Най-вероятно е много зле тази пътека. Айде горе, бате! Старчето! Стар варк! Стига толкова пътеки. Айде, ще пробвате ли? Сигурно, ама сега ще видим този път как ще излезеш. Огромни благодарности на Иван от Мотомола. Огромни. Браво, браво, браво. Това ми беше нужно, за да мога да пресена на място, където караме. Всички пътеки, които караме. Дет се вика, миналата събота съм карал моя мотор тук. Падна ми батерията на камерата. Продължаваме с телефон. Без да се караш на Бухово.
4,5. На пистата сме. 4%. Мотора още си върви. Сега пускаме асистента за товарене и ще видите как ще ми го натовари. Е тук. Сега, понеже телефона постоянно записва докато карате, има хистери за деня. Сега ще ви покажа. Тъпото е, че в началото, мислейки си, че ще спеста нещо от батерията, на малко по-дългите почивки изключвах мотора, което е абсолютна глупост. Може да си го оставите на неутрално и си го подпрете на едно дърво и това е. И сега има насечено на Бухово. Ето сега последно е каран на Перник на 29 октомври. Аз го взимам ето днеска на 1 ноември. Стартирали сме в 9,44. Правил съм някакви тук изпълнения за 300 метра на пистата най-вероятно. След това 18 минути сме карали. Това е някъде покрай Орана. 3,3 км. Ще ви покажа накрая най-голямото. После сме карали още 7 минути, половин километър. После сме карали още 2 минути. После 42 минути 5 км. Станаха горе-долу 10 км. С това. И вече последното, което не съм го гасил изобщо, от 12,5 до 4,5. Това са 4 часа. Не съм го гасил изобщо. Значи 10 км от предишните клипчета, такова, от предишните записи. И тук големия запис. 25 км. Значи общо 35 км. Може да видите всичко. Батери, моточасове, дистанс, средна скорост и така нататък. Тук може да си гледате всичко, да си зумвате. Много яко телефонче. Къде сте били, какво сте правили, ето вижте къде сме карали. Като заключение, тръгнахме на 96%, в 10 без малко сутринта, колко беше там, без 15. На Орана доста го чешах, после горе малко си лафихме, после ходихме на Сипея на шотландеца, който е, като се качите на Орана най-наляво, държите ляво и се тръгва с десен завой. Качих го от първия път, без никакви проблеми. Това с КТМ ми се е случвало само веднъж. След това горе пак почивка и съм го изключил, затова се е накъсало. И после си подкарахме, ще видите, т.е. вие сте видяли, защото реално сега това ще го гледате накрая. Абсолютно обективно каране, никъде почти не съм спирал, докато другите почиваха, ядяха, пиеха, постоянно съм го ръчкал. В ески, в дерета, в кал, на корени. Очаквах, че като няма съединител, ако някъде забие в корен, само ще буксува, но не, като малко пуснете назад 5 см и го резнете, минава много хубаво моторчето. Никъде не съм имал нужда от съединител, всички пътеки от първия път, направо е уникално. Дано ви е харесало видеото. Аз съм вече на мотомола, ето го Иван и той дойде. Връщаме мотора и ще видим какво ще правим. Мотора вече е върнат. Само да видите гумата, днеска където стартирах с нея от нулата. Да видите колко съм буксувал, колко съм бедствал.